Красен Кралев, добър ден. Добър ден. Човек, който от години е близко до спорта и до политиката, от няколко години насам е с двата крака в спорта и политиката. Две поредни правителства, министър на младежта и спорта. Целият ми съзнателен живот е минал покрай спорта, така че от политиката е по-скоро последните 30 години, а спорта е по-дълго време. И аз също съм така. Как сте, господин Кралев? Отлично. Вече добре. Вече добре, да. Как се справихте с предизвикателството на ковида? Тежка битка беше. Благодарение на Господ успях да се преборя. Коварното, това искам да кажа, защото много мои близки хора се разболяха. Някой от тях, за някой от тях изхода беше фатален. Нали? И основното при всички е, че ранното откриване помага успешния изход от тая битка. Това е основното. Колкото по-рано се направи теста, при съмнения, при получаване на първите симптоми, толкова по-големи са шансовете. Разбира се, другия коварен момент е, че 40% от заболелите, нали, не усещат никакви симптоми, останалите 40 с леки симптоми, това води до подценяване на заболяването. При останалите 20, сред които беше и моят случай, изключително тежко и, за съжаление, риска от фатален край е много голям. Нали, това зависи от степента на тежестта на заболяването, зависи от дозата, с която си бил облъчен, която си поел при заразяването, колко рано след появяване на първите съмнения и симптоми си направил теста и колко бързо е почнало лечението. Професионалното лечение. Професионалното лечение, да, защото при наличието на пневмония няма никакъв шанс да се лекуваш, ще трябва да си в болница. За съжаление, много хора, особено мъже, особено лекари, подценяват тая ситуация, смятат, че могат да се излекуват, защото субективното усещане е, че си добре, всъщност. Аз не разбрах колко съм зле, докато не влязах в болницата. Даже мой приятел Краси Иванов, който беше ректор, нали, на медицински университет, тогава като ми се обади при първия ден, след като бях прият, ми каза: обаждам ти се, за да ти кажа как се чувстваш. Защото реално субективното усещане е едно, това, което показват кръвните изследвания, изследванията скенера на белия дроб, е съвсем различно. Ето, особено човек, като е бил спортист и е свикнал на някакви болешки или някакъв дискомфорт, има, да, по-висок праг на търпение и на търпимост. И знаеш, че една настинка температура, лека кашлица, да, защото тя кашлицата от пневмонията не е толкова агресивна, да, както е при бронхитите, примерно. Да. И ти казваш: кашлям леко, да, по-мъчително се получава експекторацията, но субект, пак казвам. Какво разбрава болницата, като влезе? Защото отвънка човек, както каза, кашличка, настинка. Другото нещо, което виждаш, е... Какво разбра там? Виждаш, че как лекарите се борят, те, които наистина са на първа линия, защото има различни ситуации, но те, които са на първа линия, наистина са герои. То трудно може да опишеш какво е усещането вътре и какво е тяхното усещане, защото те, примерно, дават смени по 12 часа през минимум една трета, минимум 4-5 часа. През това време те са облечени като скафандри, нали, с защитни екипи, шлемове, маски, очила, което прави, примерно, през лято дишането абсолютно невъзможно, защото климатиците са забранени в болницата, особено в интензивните отделения. 12 часа сауна. Тъй като, да, увеличава се риска от разпространението на вируса и риска от зараза, но това, което те хора правят, не само лекарите, това е целият медицински персонал, санитарки, медицински сестри, те нон-стоп са вътре, нон-стоп са изложени на риск. 4-5 часа в сауна трябва да се взимат бързи решения, да общуват с хора, които не винаги имат здравната култура да ги предпазват заболяването, затова и големия брой медицински лица, които са заразени. Нали, когато дори каквато маска да носиш защита, когато някой ти се изкашля в лицето или ти си изкиха, много трудно може да предотвратиш. Маската е по-скоро него да го предпази, да. Да, за заразата, нали, а те болници там нямат маски, нали, общуват се с тях директно. Така че риска, който тези хора поемат всяка вечер,
Всеки ден е огромен, всяка вечер се връщат при семействата със съзнанието и със стреса, че биха могли вече да бъдат носители на зараза, да ги заразят и така нататък. Това е, това е най-голямото впечатление, нали, което придобиваш и там... Какво да правим от тук нататък? Все повече се налага мнението, че явно ще трябва да си го изтърпим това. Тук нататък... До получаването на ваксини и на лекарства... ще трябва да стискаме зъби и да го изтърпиме. Разпространението е дифузно вече, няма клъстери. Не искам да влизаме в такъв детайл, защото за ваксината за грип е доста спорна като, е, като ефект. Нали? Но и бутикова, важното е да има един протокол в целия свят, който да се лекува това заболяване. Такъв да. Протокол няма. Това фактически създава предпоставка на, към всеки случай да се подхожда индивидуално. Има различни методи, различен стил, нали, на лечение в едната болница по един начин, в другата по друг, да не говорим между различните държави. То много пъти се смени в началото, да. Да, хайде на хлорофин, после остаете хлорофин. Да, тъй като няма един протокол, затова се лекува по различен начин. Нали. Рисковете са различни, всеки организъм реагира по различен начин и това прави това заболяване толкова страшно. Когато учените установят единен алгоритъм, ще е много по-лесно, защото в момента знаеш, примерно, при бронхит какво се прави, примерно при цироза, какъв е протокол за лечение. Тук няма такъв протокол. Опитват се различни медикаменти, опитват се различни начини на терапия. Най-важното е да се минимизира риска за всеки един човек, като се спазват карантинните, противоепидемичните мерки, карантината, която се налага. Съжаление, ние не сме от най-дисциплинираните в този случай. Подценихме много. Вече се свиква. Почнахме добре, между другото. Аз пролетта бях приятно изненадан от дисциплината на обществото, признавам се. Въпреки всичко, трябва да ти кажа, аз общувам много често с Лъчо Тани, който е близък мой приятел, живее в Барселона. И той ми споделя как стоят там нещата, там е железна дисциплина, нали? Няма шанс да нарушиш мерките, няма шанс да видиш човек без маски, няма шанс заведение да работи, да не бъде затворен. Дори той ми е споделял, че като викаш още в тези периодите февруари-март, сина му не може да му отиде на гости, когато влезе човек в кооперацията, съседите веднага сигнализират, че нещо нередно се случва. В Штатите скоро си говорих с Биляна Ризова, на Денис Ризов с сестра, но тя каза, че така си доносни, че ти там като Абсолютно. Си ходят на гости, тайно си влизат по дворовете. Ама че щата не работят от март, феврари, март са затворени, всички са демократските щати. В демократските щати. Да. Там, където са републиканци, малко по-нормално се гледа нещата. Тексас си работят училищата, хората си ходят на работа, но... В Калифорния обратно. В Калифорния е затворено. Затова всички бяха от Калифорния. Дано се справим скоро. Аз мисля, че тук самодисциплината е много важна. Няма как да затворим държавата, това е ясно. Нали? Защото това ще това е най-голям проблем, защото те Испания, това казват, те казват, убихте ни, икономиката приключи там. И числата го показват, между другото. Испания са супер, супер, супер зле. Но непредвидимият изход от заболяването всъщност го прави то толкова опасно. Нали? Млади хора също. Не е само от това, че възрастните са в рисковия сектор, млади хора, които закъсняват с лечението си, също са в рисковата зона и може заболяването да има летален изход. Заради това, че не усещат толкова рязко симптомите в началото. Симптомите подценяват ги, той казваме. Температурка, нещо много важно. Балканския мачовски менталитет, казваме колко температура на синка, аз няма да отида в болница. Ето тук особено хората на Запад, нали, средна, висока, средна класа, там се хвалят колко по-добър е личния му доктор и колко често го вижда и какви съвети му дава. Тук гордостта е, че от 20 години не съм стъпвал при доктор. Нали? Да, и когато всъщност ти усетиш, че си зле и потърсиш болничната помощ, нали, тогава вече е късно. Да. Когато усетиш, че си толкова зле, за да си за болница. Така че хубаво е веднага да се правят снимка, ако не скенер, поне снимка, рентгенова снимка, да даде представа, да има представа лекаря дали има пневмония или не, защото при пневмония трябва друг тип лечение, нали, антибиотици се вкарват венозно, но домашно лечение не са подходящи и така нататък. Така че съветвам тези хора, които имат симптоми, имат кашлица, нали, преди да
нали, веднага да търсят рентген, нали, за рентгенова снимка, поне да се види да няма пневмония. Нали, оттам нататък вече това ще предопредели по-нататъчното лечение, но трябва да сме силни и да се адаптираме. Това е истината, има нова реалност, нова ситуация и всяка сфера от обществения живот трябва да се адаптира, включително и спорта. Знаете, че спорта беше един от секторите, който е най-жестоко засегнат от пандемията. Спорта е един от факторите, човек изобщо да не разбере всички ужаси, за които говорите, защото в крайна сметка при здрав организъм и здравна имунна система нещата стоят много различно. От друга страна пък трябва да се практикува спорта, защото трябва дишането, да, нали, едно е да поемаш кислород реална природна среда, да, съвсем друго е да си за... И интензивно и да стигне кислород, друг до мускулите. Имунитета се укрепва с дейност, така че не може да го забраним. За 40 дни през пролета всичко беше затворено и там нататък възстановяването на нормалното функциониране на спорта във всяка една държава по света е предизвикателство. Всяка една се справя по различен начин, с различен успех. Примерно, ние през февруари и март взехме драстични мерки, затворихме абсолютно всички спортни дейности. В същото време половината държава от Европейския съюз бяха концентрирали елитните си спортисти. Тогава не беше ясно още дали Олимпиадата ще се проведе. Да. Бяха ги поконцентрирали в специални кампове, където се провеждаха само за тях нали, нормална подготовка при жесток медицински контрол. Нещо, което ние всъщност по-късно направихме. Ние го направихме през следващите месеци, вече април, май, юни го направихме в Белмекен и Спорт Палас. Те и в момента продължават да функционират по този начин. Дезинфицирани са санитарни изисквания, всеки спортист, да който отива там, всеки човек, който стъпва в базата, идва с PCR тест. Персонала всяка седмица си прави PCR тестове, така че риска там е минимизиран и нямаме благодарение на тези мерки, нямаме за сега нито един случай на заразен по време на престоя си в базата. Въпреки това... Което значи, че може да се справим при наличие на дисциплина. О, със сигурност. Да. Но въпросът какъв е? И преди пандемията всички погледи в спорта са вперени към теб. Заради огромната роля на държавата в България по отношение на спорта, заради навици създадени назад в годините, държавата ще даде. И като цяло има един менталитет такъв, че това колко медала ще имаме на следващата Олимпиада, когато и да е тя, зависи от държавата. Защо така? В смисъл от това, първо, че според мен е един доста... Всъщност, не знам колко е изолиран, ти ще ми кажеш колко е изолиран случай на фона на спорта в другите държави по света, но създава твърде много отговорности и твърде големи очаквания, а държавата не може да създава спортисти. Треньорите ги създават. Това е много интересна тема, която... Но както това... много добре знаеш, утре някой ще се стичи и ще каже, виж колко медала сме имали в СУ, сега ти си министър и имаме три медала. Това, което аз ще кажа, нали, то е малко по-различен поглед имам върху нещата, но никога тази тема не е дискутирана откровено в нашето общество. Никога не е дискутирана. Какво имам предвид? Значи ние в момента сме поставени страните от Източна Европа, сме поставени в изключително тежка ситуация. Нали? От една страна спорта ни е моделиран по себе да функционира по соцмодела. Централизиран модел, където решава, държавата комитета, дава 100% от финансирането, самите шефове на федерации и ръководители, те не са научени да търсят финансиране отвън. От друга страна, влизайки в Европейския съюз, ние имаме изключително тежки ограничения за финансирането, за предоставянето на финансиране на всички спортове. Нали, примерно, поради правилата дружествата, държавна помощ. Нали, тъй като е търговско дружество, ако е с бази, не може да бъде. Е невъзможност. Да, да. Примерно, национална спортна база и академика да са търговски дружества, това ги обрича на мъчително съществуване, защото тяхната задача е да подпомагат спорта. Те са обречени да работят на чисто търговски принцип. Нито могат да намалят наймите, нито могат да генерират средства да строят нови обекти и да се поддържа тази огромна инфраструктура. Нали? И тъй като ние не можем да им дадем един лев. Един лев, нали, защото се брои за държавна помощ. От друга страна, западните култури, те финансират спорта основно не чрез държавата, финансират го чрез големи
чрез частните компании. С големи спонсорски рекламни договори, оттам нататък техните атлети са в привилегировано положение. Нещо, което нашата економика не може да се позволи, нито по културата на българския бизнес. Не сме на това ниво на развитие, значи, на още на бизнес. Страни, има много процес. Хора, които дават пари за спорт, моето уважение към тях, но още не сме толкова развити. Истината е, че нито клубовете и федерациите създават продукт, който да бъде от полза на, на частните компании, нито пък частните компании имат толкова средства и те са промели добрия маркетингов начин и подход, как чрез спорта да рекламират своите ценности. И избира си най-добрия рекламно лице. Едно от първите неща, които тръгнах да правя като министър, да правя срещи по регионите с между частните компании и клубовете, за да могат двете страни да се срещнат. Едните да се научат да предлагат продукт, другите да се научат да го ползват този продукт. За съжаление, този процес е много мъчителен, включително да направим необходимите промени в законодателството да се стимулира, но процесът ще бъде бавен. От друга страна, срещу нас са азиатския модел, където и бившите соцстрани, където и до момента 100% финансирането идва от държавата. Тоест тези държави, Русия, републиките, Китай, които не са част от Европейския съюз, нямат такива рестрикции. Включително една Сърбия може да си позволи лукса. Там не е проблем на подпис на министъра, веднага да налепа. На министъра всичко да функционира. И т.е. ние сме в абсолютно тежкото положение да бъдем равностойни на тези държави, като сме ощетени от новите правила. Ограничения. Ограничени сме от новите правила за държавно финансиране. От друга страна, пък економиката ни не е в необходимото в необходимата кондиция, за да отделя средства за частни. Фаза на развитие, да кажем, за да дава пари така, за спорт. Там нататък, по стара традиция, всичко се казва, министърът отговаря за медалите. Министърът ми отговаря за медалите, защото обяснявам го. По време на соц периода, когато някой се издъни, се сменя първо шефа на федерацията. Тогава министъра или шефа на спорта, той е бил несменяем. Но кой е виновен? Министърът ли подготвя състезателите, той ли изработва тренировъчните планове? Бюджета на федерацията, как си разпределя? Ако се обърнем назад, ще видим, че много рядко повечето президенти на федерациите са бетонирани по 15, 16, 20 години. Когато един е тръгнал по успешен път, очаква се да има успехи. Когато един президент на федерация е неуспешен, няма никаква гаранция, че преди 20 години. Това сигурно е, че ако преди 20 години е бил неуспешен, ще продължи да бъде. Нека кажем, че вие там инструментариум нямате. Там никакъв. Си има общо абсолютно събрание на клубовете, събират си се с апаратни решения, си решават. Много клубове идват при мен и казват, бе, сме доволни от това управление, ни харесвам, сменете го. Изберете си, направете си общо събрание. Ние нямаме никакъв начин да влияем на този процес. Избора на треньорите ми. Треньорите се назначават от федерациите. Не говоря за националните отбори. Назначават се от федерациите. Аз дори да го виждам, че той треньор е тотално неадекватен към ситуацията, нищо не мога да направя. Дори нямам право да посъветвам и президента на федерацията, защото ще ми каже, ти се бъркаш в моята работа. Месечно в автономната организация. Месечно не може да го направиш. Тоест от нас се иска, от министерството се иска нон-стоп да даваме пари, колкото се може по-малко да се пита, по-малко отчетност да има. И всеки спорт е най-важният. Не, те хората си казват, ние сме най-важни, гледат паличката на другия, що даваш на тоя толкова, но не толкова. Така, това, което ние направихме, нашата администрация, тотално променихме системата за финансиране. Има ясни правила, кога си в първа група, кога си във втора, параметри за финансиране, клубовете също получават средства според ясни формула, която се базира на математически модел. Какви са параметрите? Нека ги кажем грубо за хората, защото има, както знаеш, спорове, че има спортове, които носят много медали, но не са комерциални и не са масови, но получават асиметрично финансиране за сметка на други спортове, които не носят медали, но пък са много масови и много харесвани, много популярни. Така сме направили, че примерно в България... Какви са критериите? Да, в България. Основният критерий в групите, тъй като обществото е поставило такива критерии, както табличката ви сами казвате, медалите, колко медала имаш? Когато аз отида в парламента на парламентарен контрол, излизат другарите от БСП и ми питат колко олимпийски шампиони имаш. Да, те не те питат колко милиона души са гледали Григор, питате колко медала имаш. Не само колко медала имаш, защото по време може да коментираме много. Защо през 70-те години в България колективните спортове бяха размазани, защото тогава трябваше колективния спорт, има един професор Маранзов, който изповядваше тази философия и идеология, битката за медали. Много по-лесно е да инвестирам в штангите, където има 10 категории, примерно 10 категории ще взема 10 медала.
Ако инвестирам във волейбол, там пак трябва да издържам 20 волейболиста или 20 футболиста в колективните спорти. Медал е един. Да. Нали? Но понеже Югославия, давам го като пример тогава, те пак за, наш, за наше нещастие, техните комунисти излязаха по-умни от нашите. Нашите, нали, пак случихме на най-глупавите комунисти от системата. Да. Нали, в Югославия, понеже Тито съзнаваше, че трябва да направи от много народи една нация, затова знае, че това се прави от колективните спортове, националните отбори. Хърватия, те финансираха, те имат едни от най-добрите школи в колективните спортове в момента. Те баскетбол продължават да зареждат NBA с уникални играчи. Всяка една отделна република е съхранила такова ниво на баскетбола, че продължава. Няма случай в някои колективни спортове, финал на световно първенство на Олимпиада са две от бивши югославски републики. Да. Това е индивидуалният спорт, много по-лесно може да го изградиш, отколкото колективния спорт. Нали? Също да имаме пример. Български треньор по борба от няколко години работи в Сърбия, вече имат олимпийски шампион. Без да има такива традиции, каквато България има. Да. Също, а от друга страна, пък ние колкото усилия да полагаме за колективните спортове, много години трябва, за да се навакса пропуснато. Така че, нали, въпрос е, когато се поставят изисквания от обществото към министрите, към правителството, да сме наясно какво искаме. Искаме ли здрава нация? Искаме ли спортивна нация или искаме медали в без значение да се интересуваме? С допинг ли са постигнати или без допинг са постигнати? Какво е, каква е целта? Аз мога да ти кажа моето мнение като фен и като отчасти намесен, нали, в управлението на един от спортовете. Моето мнение е, че табличката с медалите не ме интересува изобщо. По времето на Олимпиадата в Сеул тя е била абсолютно асиметрична и не е отразявала изобщо това къде се намираме ние като фаза на развитие на държавата и на икономиката. Дори и да някъде в някаква класация по медали ние да отидем на 20-то място, аз много добре си знам, че ние сме по стандартна развитие сме на 50 и някое место в света. Това, което обаче ме интересува, е максимум много хора да спортуват, максимум много хора да са здрави, в добра кондиция, защото това ги прави по-работоспособни, по-добри, по-активни, по-успешни и така нататък. Това ме интересува мен. Табличката с медали не ме обаче вълнува. И включително медиите, като определят това кой е министър, дали е успешен, как е успешен, гледат и броя медали, които се взял. Но това пак казвам, министъра, ролята на министъра на правителството, не печелим медали. Ние създаваме условията хората да тренират. От друга страна, нали, ако се върнем на това колко кои правителства какво са направили за спортната инфраструктура, ще видите, че там нали, това, което се е свършило... То няма интрига, свършило, след 89-та година няма база за сравнение. Да, свършило през последните 5-6 години е огромно. Нали, нали, но пак да се върнем към останалите федерации. Значи, то към тези критерии, защото не може да нямаш... Да нямаш обективни критерии, по които да се разпределят средствата. Нали? Да. Тогава да, всяка една федерация недоволна, ще каже, тук министерството и администрацията фаворизират да, и ние усетяват. Сипати, науко, връзкари. Да. И затова казахме, нали? Опитахме се да балансираме. Който има успехи на олимпийски игри, медали през последните две олимпийски цикъл, първа група получава най-много средства. Автоматично даваме шанс, когато ти имаш последния олимпийски цикъл медал от световно първенство, веднага влизаш в първа група, защото се предполага, нали, че в за следващата олимпиада имаш готов човек, да, който да спечели медал. Да, тоест, да, имаме такива случаи. Потенциал. Много журналисти там, нали, ме питаха защо тайкондото влезе, защо каратето влязаха в първа група. Влязоха, защото имат медал от световно първенство, което се предполага, тези хора трябва да бъдат подкрепени. Значи работят правилно, имаме шанс за следващия цикъл да успеем. Така, в следващата група са за финансиране, значи тези първите са обезпечени. Даже казвам, че много от тях, нали... Кои са тези първи, кои са най-добре класираните спортове? Това са от колективните, там е волейбола, влизат бокса, борбата, вдигането на тежести, леката атлетика, гимнастиката. Художествената гимнастика, разбира се. И тази година и каратето заради медалите на Евет Горанова. Супер! През предния, миналата година там беше тайкондото в първа група, но тъй като нямаха на следващото световно първенство медал, веднага минаха в по-долна категория. Така, специално за тези, които има спортове, които сме абсолютно съгласни, те нямат международни успехи, нали, трудно ще имат, но с огромно социално значение. Това с всичките колективни спорти, от които не търсиме
Не, критерия не е този. Критерия е обратно. Колко клубове имаш, колко деца си ухванал, за да получаваш финансиране. Масово, защото това е смисъла при тях. Нали? Те също получават добро финансиране. Бойните спортове. От една страна, аз като дойдох в министерство, заварих и ни служители, свикнали от едно време, още че бойните спортове трябва да им се пречи, да не им се помага, нали? Защото нямат нищо общо, нали? Нищо общо нямат с олимпийските игри. Да, няма. В един момент имаш огромно количество, виждаш, че подрастващите харесват тези спортове. Те имат огромна социална роля, защото... Карва ги в залата, младите да, хора страшно много тренират, много се кефят. Възпитава ги, нали, примерно, по-атрактивни са от стандартните бойни спортове. Да, от запад идва уникален продукт, да. Който подпира и зарежда с енергия цялата тази история. И аз последно бях на една гала, нашия приятел Живко Тодоров, там ме покани в Стара Загора. Трябва да ти кажа, че в залата на ДЗУ се пръскаше по шеловете. Аз не съм сигурен, че на футболен матч ходят толкова хора. Абсолютно съм убеден, защото аз хоря по такива по тези срещи. Интереса и адреналина вътре. 3000 души се събират без усилия. Да. Докато един олимпийски спорт, който има, разбира се, разликата между олимпийските бойни спортове и неолимпийските, че в олимпийските има система за защита. Нали? Там преди всичко е важно здравето на атлета. Ръкавиците са им по-големи, носят каски, други протектори, защитни протектори, нали, което прави спорта по-малко атрактивен, нали, включително и за младежите. Нали. Не е лошо, другите, но там се гледат точки. Да, се другите бойни спорта, е също. Важното е, че те имат огромно влияние върху възпитанието на нашите деца. Важно, и карат да влезат в залите, да спортуват, да си познават тялото, да се хранят здравословно, да гледат за килограми. Освен това съм супер абсолютно неща. Убеден и отличен опит го знам, това е нещо. Първо, спорта, нали, спортиста има съвсем друга дисциплина, съвсем друга лична хигиена. Успехът ти, категоричен съм, че се подобрява, нали, когато тренираш. Ти няма как да наскочиш собствените си интелектуални възможности, нали, разбира се, но при хора с равни възможности, те, които са спортисти, са далеч по-успешни и по-концентрирани. Това се заради характера и това се показва и след това в реализацията в живота. Нали? Като, като каза спорт и интелект, да, довърши ако... Мисълта ми е, че повечето родители в момента, пък и преди и когато ние сме били млади, се притесняват, че много е трудно да съчетаваш едновременно и учене и спорт. Напротив, това ти помага да си организираш времето по-добре, мозъкът ти да функционира правилно, да е по-в кондиция, нали? Така че при всички случаи аз съм убеден, че това нещо помага и за след това реализацията и в гимназиите, в медицината е единодушна. Всяко изследване на спортуващ организъм и на изоставено такова човешко тяло запуснато показва, че няма база за сравнение между двете неща. Не професионален спорт, говорим за аматьорски, любителски спорт. Всяко едно дете трябва да бъде стимулирано да се занимава с нещо, което харесва. Аз едно време не съм се убил от тренировки с идеята, че стана професионален спортист. Просто ми харесваше. Първо имам афинитет към това, и второ и средата, социалната там, нови приятели, пътувания, мачове, срещи. Винаги се почва на шега, пък след това вече талантът ти, като се разви, показва, нали, дали имаш кариера и шанс. Ако се развие, развие. Аз съм живял с мисълта, че става професионален спортист. Като каза спорт и интелект, другата голяма тема, която като че ли пак ни поставя в странна ситуация, е съчетаването на спорта и на образованието. Нашата система тук е, че спорта е разделен от образованието. Това са две успоредни писти, различни. И единствената им пресечна точка са спортните училища, докато американската система, на която аз съм страшен фен, е, че спорта е в училищата, спорта е в колежите, спорта е в университетите и оттам, след като изучиш университета, се явяваш на драфт и ставаш професионален спортист, поради което, като си пуснеш, да речем, биографията на Джордан, сега последната, която излезе по Netflix сериала, виждаш изключително добре образовани, изключително добре говорещи, спокойни, добре изглеждащи хора, които години след като сте приключили спортната си кариера, продължават да имат вид на успели хора. Заради това, че знаят как да управляват парите си, знаят как да управляват живота си, имат контакти на най-високо ниво, те са учили в един университет с най-успешните хора, с децата на най-успешните хора, с семействата на най-успешните хора, това автоматично ги поставя в друга среда. Тук спортните училища, погледнато от една гледна точка, скептичната, създават слабо образовани хора, които трудно биха се реализирали извън спорта,
Другата позитивната гледна точка е, че те пак дават шанс на хора от по-малките населени места, само заради спортния си талант, да дойдат в града и да учат все пак тук в друга среда и да се развиват, да намерят терен за развитие. Ти къде си в тези гледни точки? По тая тема от часове да дискутираме, защото това е от темите, които много ме интересуват. Аз за часовете по физическо възпитание, нали, искам да кажа, че там имаме прекрасна комуникация с министрите, които са били до момента, даже с професор Танев успяхме да направим промени в закона за образованието, в който третия част по физическо да се води от професионални треньори по даден вид спорт, защото смятаме, че те са по-компетентни и могат да предизвикат по-голям интерес от страна на младите хора да се занимават с конкретния вид спорт. Идеята беше във всяка област да бъдат определени традиционните за областта спорт. Примерно в Ловеч имаме борба, но нямаме волейбол. В другите градове, в Благоевград имаш примерно футбол, но нямаш гребане. Нали? Оттам да влезат треньори, които разбират от съответния вид спорт и да предизвикат да запълнят точно този трети час по физическо. Драмата беше голяма, въпреки че го има в закона, нито едно училище, нито един директор не го прилага, защото се нарушавали хорариумите на часовете на учителя по физическо. Оттам нататък, ако ще трябва да плаща на треньора, на треньора му плащат клубовете. Клубовете имат интерес да пратят треньори в училищата, за да намират таланти. На времето имаше скаути, които обикаляха по училищата. Идваха нас, са ни дигали, имаше което старчи за баскетбол, за волейбол го взимат. Игри, спортове, които се избираха най-добрите деца, дали учителите по физическо и те бяха заинтересовани да подават кадри към клубовете. Примерно аз съм селектиран по този начин. Нали, от училище, от езиковата гимназия ме насочиха да тренирам лека атлетика. Нали? И по този начин. Сега това нещо го няма. Нали? Треньорите не обикалят, но така им даваме. Някои искат, които искат да работят. Има, които искат да работят, но няма достъп до часовете. Това беше една идея, която и дори отразена в закона, която смятам, че корено ще промени философията на провеждане на часовете и отношението на самите деца към спорта. За съжаление, ще насочи спорта. За съжаление има съпротива от средния ешелон на администрацията. Добре. В образователната система. Ако попаднеш на директор, който има отношение към спорта, той ще го направи. Ако попаднеш на директор, който не харесва и няма добро отношение към спорта, това нещо е невъзможно. Община Варна. От 3 години се разбрахме там с кмета, направиха този модел. В 10 училища третия час се води от професионални треньори. Резултатът е изключително позитивен. И аз съм след следващите години там ще се види колко... И за училищата, и за клубовете. Да, и за училищата е добре, за клубовете е добре, намериха формула. Много простичка. Треньора води часа заедно с учителя по физическо. Учителя по физическо му се изпълнява хорариума, така придобива и други познания, треньора получава възнаграждението си от спортния клуб, защото пък спортния клуб има желание да се намерят разнообразие. Да се селектират. Да, но и децата получават разнообразие. Другия проблем беше, представи си тази ситуация. Ние имаме програма за спорт в детските градини, но от първи до трети клас физическото, от часовете по физическо, се водят от началните учители. Въпреки огромните ми уважения към началните учители, не може да не бъдат допускани и не могат да водят подготовката така, както ще води един учител по физическо. Тоест беше забранено учители по физическо да водят часовете от първи до трети клас. Променихме го и това в закона. Пак аргументите, нали, срещу бяха това, че хорариумите ще се разместят. Не може хорариумите да са водещи, да кажем. Те са определящи при взимането на решение, не това, което ще е добре за нашите деца. Това, което казваш до сега, е обвързване на спорта с масовите училища. Да, какво е виждането ти за спортните училища? След малко ще стигнем до спортните. Добре. Искам да кажа на всички хора, наши сънародници, които ни слушат и ни гледат. Много важен е периода от първи до трети, четвърти клас. Между 7 и 11 годишна възраст се формират двигателните навици на всеки един индивид. Нали, тогава, ако се изтърве този период, след това трудно може да се навакса. Нали, затова е изключително важно в тази част, в този етап от развитието на детето, ние да му осигуриме максимално
добри възможни условия, то да се научи правилно да се движи, да бяга, правилно отношение към различните спортни дисциплини, нали? Защото това му става за цял живот. И не може в детската градина да сме свършили работата, тя след това да прекъсне за 30 години и ти от 11 годишна възраст вече да тръгнеш да променеш навици, които са трайно установени. Така че там много хора го разбират, затова децата им тренират от ранна възраст, но ние трябва да го осигуряме това нещо в училище. Проблема в спортните училища какъв е? И те глобалната концепция за такова училище каква е, че ти събираш таланти от по-малките населени места, които не могат да си позволят да имат професионални треньори в едно населено място с 2000 или 5000 жители. Или да пътува всеки ден в големия град. Таланти, да, които ги канеш в големия областен град, нали, и те трябва да могат да тренират и да учат. Нали, там да. По-голямата част от децата, които учат те училища, трябва да бъдат от района, от областта, нали, от не от областния географски принцип, да. Град. Нали, защото областния град може да си позволи тето и да ходи на училище и да води самостоятелна подготовка в клубовете. Отделно, там задачата е не да се да им даде шанс, нали, да завършат проформа училище. Ами задачата е да могат да съчетават, особено в колективните спортове, примерно, да съчетават, да имат време балансирано и за тренировка, и за училище. Защото докато в индивидуалния спорт ти можеш да промениш часа на тренировката и за детето да е по-лесно, спор какъвто аз съм бил, а в колективните спортове те са в точно определен час. Докато е фиксиран отбора, че да, събира 6 часа. Да, и за това е основната роля. А тук, през последните години особено, смея да твърдя, говорил съм с много родители, защото питаме защо не си дава децата спортните училища. Основната причина е, че смятат, че нивото на образование там е по-ниско от останалите места. И ние взехме такава една политика в момента. Новите директорите, които се назначават в държавните спортни училища, да бъдат не със спортен профил, но да бъдат учители от кариерата, да, нали, които да могат да наложат по-високи учебни стандарти. Е, да следят за образованието, да треньорите за образованието, да си гледат спорта. Треньорите да си гледат спорта. Друг феномен, който има в спортните училища. Много треньори не искат, не дават децата им да учат в спортните училища, защото се лишават от таксите. Когато едно дете е в спортното училище, нали, треньора няма как да му взима и клуба, няма как да му взима такси за подготовка. По презумпция тренира безплатно. И да. Това е масово. Това е масово. Има клубове, които не желаят да сключват договори с спортните училища, техните деца да учат там. Нали, само защото губят парите от да се прибира тренировъчните таксите. Нали, държавата е обезпечила напълно нали, живота и образованието и дейността на спортната дейност на тези деца в спортните училища, но срещаме едно такова нежелание те да функционират по начина, по който трябва да функционират, нали, и да изпълняват своите цели. Затова там съм изключително притеснен и отделяме много голямо внимание дори на колегата Стоян Донов, който е заместник министър. Основно съм възложил задача да работи върху реформи в образователната система. Не само върху спортните училища, но и в да се уплътни, да се промени програмата в останалите училища в часовете по физическо възпитание. Ангажирали сме хора от Национална спортна академия, или от която е самия, т.е. да могат да наистина да се опитаме да променим и да счупиме този модел. Дългосрочната ви визия каква е? Плевен, примерно, сменям шести директор, нали, на спортното училище. Един са злоупотреби, много трудно може да го уволниш, са да го връща, нали, просто никакво отношение към децата. Нали, наблюдаваме статистиката, защото това училище с най-слаби резултати. 100 деца там тренират футбол. Що? Защото е най-лесно, защото, примерно, може да го скриеш детето в колективния спорт, в индивидуалния не може. Най-бързия и да не е. Ако работиха както трябва, трябваше да имат поне 20 деца в представителния отбор на Спартак, примерно, който е в долните дивизии. Нямаше никакъв проблем да играят. Което, нали, наистина срещаме
едно саботиране от системата отвътре, защото най-трудното е да искаш те да се реформира, да се променят. Но има общини, примерно, в които частни, говорим за 6 държавни спортни училища все пак. Останалите има 20 спортни училища, които са общински, в някои от тях функционират по перфектен начин, при други имат същия проблем, какъвто аз ви казвам, който е с държавните. Всичко зависи от директорите, как ще подходят. Сега направихме необходимите промени, има желание от млади директори, нови, които назначихме в Русе, бих искал да отбележа, сме изключително доволни от промяната от новата директорка, която наистина, ако има търпение и нерви да продължи да се бори с реформите, ще успее и ще бъде на прав път. Да, на прав път и ще дадем един модел хубав там, който може да се ползва от останалите училища. Дългосрочната ти визия каква е? Спорта така да продължава да е на клубно начало и образованието да успоред на писта да се търси синергия между двете, защото според мен генерална реформа и да се вържат спорт и образование е много трудно в обозримо бъдеще. И професионален, и аматьорски спорт, любителски, той се прави от клубовете. Просто клубовете трябва да бъдат стимулирани, да го разведат на по-широко основа. Мен ми се иска спорта да бъде изведен в... Правилното е да бъде изведен в извънкласните занимания, защото си се представи между часа по английски и часа по математика. Детето влиза 45 минути, кога ще се преобличи, кога ще се изкъпим и ти му нарушаваш хигиенните навици. А не е сериозно. Има време, има възможности учебната програма да си, примерно, първа смена спорта, да бъде пак част от учебната програма, да бъде изнесен след това. Както е в Америка, примерно, в Англия, нали, моделът е такъв. Не може детето да го караш да се изпълни. То между двата часа да станеш вир вода. Ние даже и мачове, като ходихме да ритаме, защото момчетата отиваме да ритаме, момичета си играят народна топка, ти се връщаш после в част и си вир вода. Нали, трябва да имаш време да загрееш организма, да се подготви за спорт. Това е водене, да спортни занимания, проформа. После си ходиш с мократа фанелка цял ден. Абсолютно. Какви условия в училище, какви са блекални, какви 5 лева. Нямаш такива неща. И от там се започва, но пак се върна на другото. Нали, спортната инфраструктура в България не беше пипана до първото правителство на Бойко Борисов. Някакво се лъжеме. До 2009 година един пирон нямаше забит. Нали, има един... Освен един весел такъв ремонт на Националния стадион. Да, за това щях да кажа, който се ремонтира... Окачената фасада. 4-5 години се ремонтира. Сложиха окачената фасада. Васко Лучано дойде и го завърши, това е несериозно. И в момента, в който, примерно, чувам от опозицията да ни критикуват, да ни упрекнат. Ние в момента береме плода на тяхното управление. Един спортист се прави 8-10 години. Школа, традиции се създава за по-дълъг период от време. Не може без инфраструктура. Не може. Това, за което упреквате, може би унази излишната инфраструктура по програмата за развитие на селските райони, за която ти знаеш много добре, тя няма общо със спорта. Да, няма какво си отделно ще коментираме къде е за коренен град. Тя пак е по време на тяхното правителство писана тая програма. Аз мисля, пак тогава параметрите са... спорта. Нали, защото ще има пак въпрос. Сега сме влизаме в предизборна кампания, пак ще говорят за стадионите по селските райони. Ти какво да направиш? Там параметъра е заложен предварително, спортното министерство е било лишено от възможността да влияе за избора на спортно съоръжение, кои да са местата, кой да е бенефициент. Има ли хора там, няма? Да, оттам дойдоха проблемите, ние никога няма да си позволим. Който е да е министър, пак казвам спорта. Постави го това, спорта по база. Да, аз тази база не аз считам даже за спорта. Да. Това си някакви сувенири на кметовете, там които ни вълнуват. Значи, спортните бази. Спортните бази. Ние почнахме през последните, аз мога да дам цифри за последните 6 години, откакто аз съм министър. Значи оттам имаме реновирани, изградени, ново изградени над 80 спортни съоръжения. Само от Министерството на младежта и спорта. Цифрата, която е инвестирана, е около 110 милиона лева. Отделно, държавата за този период е инвестирала над 400 милиона лева в подновяване на спортна инфраструктура, защото има други министерства, Министерство на образованието, примерно Министерство на регионалното развитие, самите общини, които допълнително получават средства от правителството и с министерски постановления, с които да инвестира спортна инфраструктура. Цялата цифра е на 400 милиона. Това е огромно за мащабите си строителство, огромна за мащабите си дейност, която е извършена през последните години и
през следващите години това ще даде резултат. Защото първо като направиш спортната база, тогава вече идват децата, почват те да тренират. Аз съм забелязал, че всяка една спортна инфраструктура, реконструирана или направена, до един месец децата идват, запълват я, почва да работи на максимални обороти и резултати почваме да чакаме от 8 до 10 години. Проблема на всеки един спортен министър е, че не може да види резултата от труда си днес, собствения си мандат. Нали, и ако тръгнем да казваме така, мен ме интересуват, понеже другарите от опозицията ще ни оценяват по броя спечелени медали, ще ме питат колко олимпийски шампион има ГЕРБ. Нали? Нали, аз няма да мога да им отговоря. Нали, там вече следващите министри, които ще дойдат след нас, те ще се радват на по-голям комфорт и на по-голям шанс с печелени медали, заради тая инфраструктура, която ние правим. Да, 25 години един пирон не е забит. Е как да ги имаме тези медали? Как да ги имаме тези олимпийски шампиони? Няма как. Науката е далече от спорта. С Мико Кузманов си говорихме тук миналата седмица, аз го питах какво може да подобрим българския тенис, той каза само базата. Децата ни са супер, само база да има къде да тренираме, друго не ни трябва. Ами методиката, ами образованието на треньорите, ами преди тези промени, които ние ги... Най-трудното да, нещо... Да, базата и тренировъчния да, процес, това е да се гледат най-модерните методи. Най-трудното нещо, което се оказа за прелицензирането на клубовете по новия закон, кое е? Липса на треньорски кадри. Всичките имат треньори, но се оказва, че половината от тях нямат образователен ценз и не могат да изпълнят минималните стандарти от... заложени от НСА за хорариуми, за часове, които те са били обучавани, за да водят нормален тренировъчен процес. И в фитнесите какви хора провеждат обучението? А, в фитнесите е драматично. Да не би да са лицензирани. Всеки един, който малко е повдигал, той казва, аз мога да бъда преподавател, мога да бъда тренер. Как ще стане това нещо? Драматично. По същия начин... Единственото хубаво, че увлича хора да спортуват, но за квалификация не е. И най-големият проблем, който аз забелязах след пререгистрацията на спортните клубове по новия закон, е невъзможността те да бъдат обезпечени с съответните треньорски кадри, притежаващи лиценз и правоспособност да се занимават с тая дейност. Ти не можеш да повриш здравето на един човек и на млади хора, на деца в ръцете на хора, които не са подготвени и нямат необходимия сертификат. Каква за това. Критерия? Не сега ли? Не само, понеже те на НСА също... Или, защото на формален има... критерий на Григор баща му не е тенисист, на Цвети Пиронкова баща така, и не е тенисист, но са създали шампиони. Това може да си добър, това, че си бил добър спортист, не те прави, не ти дава правото да бъдеш треньор. Има да минеш необходимия брой. Те добре са се справили, да, но да приемаме, че изключение. Има, дадохме възможност хора... Нали, които са получили сертификат от Международната федерация, признат, да практикуват този спорт. Ами по-голяма част от треньорите по футбол, които идват тук международни, те не са завършили университет. Нямат академия. Имат треньорски курсове, имат треньорски курсове школи, да, от най-големите школи. По тая логика, примерно, ако следвахме, да речем, желанието на академията, само лицензирани от тях, само хора с образование от Национална спортна академия да бъдат треньори. Дипломките да си носят. Нали, то чуждите треньори няма как да идват тук да тренира. Така че истината е да избягаме от двете крайности, нито само хора с висше образование, нито пък хора, които въобще не са изкарали тренерски курс. Тоест, не сега разработихме и изисквания в закона за спорта, които са залегнали. Необходимия брой, признаваме всички международни сертификати, които са признати от международните федерации, но те трябва да имат необходим брой часове. Нали, които да са... Казахме... Казахме двете неща. Да, база и треньори. Какво и е положението с треньорите? Каква е ситуацията в НСА? Твоите наблюдения, какви са интерес? Хора, които учат... Има интерес. Те се опитват да бъдат адекватни при всякакви... При възникването, нали, интерес към нови спортове, те веднага откриват такива специалности, такива катедри. Опитват се да наваксват. Друг е въпросът, доколко при новите спортове има квалифицирани да преподаватели. Да речем, опитват се да бъдат адекватни. Въпросът е дали вече при... тъй като имаме производство на треньори, има хора с... нали, достатъчно хора, които са завършили. Не сега. Други въпрос е вече оттам нататък, ако имат достъп до клубовете, които се селектират за националните отбори и така, което е отговорност на ръководителите на клубовете и на
шефовете на федерации, дали те работят с най-добре подготвените кадри. Нали? Може ли да кажем като цяло, че нещата общо взето се наместват и че тръгват в едно нормално русло, което отговаря на фазата на развитието ни като държава? Да спре тая превъзбуда с табличките с медалите, а пък и да не се изкарваме най-обездвижените и не спортуващи, защото не сме. А нещата лека по лека се канализират и си тръгват в една нормална фаза на развитие, която съответства на развитието на всичко останало. Аз мисля, че сме на прав път, но аз не мога да дам тази оценка, защото съм вътре, част от този процес. Нали, участвам в, участвам в, в тези реформи. Ти ако не можеш, който но, най-много но, информация така, такова е моето усещане. Аз вярвам, че сме на прав път. Не си нали, да се оценяваш сам като управника, просто за развитието на цялата ситуация. Вярвам, че сме на прав път. Аз виждам, че и много хора по това, което се по начина по който като ме посрещат в различните градове, имам възможност да се общувам с хората. Знаете, че съм от типа министри, които близо до клубовете, до спортистите, до, до реалните хора, да опитвам се да получавам обратна информация, ме оценяват го, виждат го, доволни са. С всичките забележки и кусури, които имаме в дейността си, пак казвам, мисля, че сме на прав път, за съжаление резултатите ще могат да се видят пред след по-дълъг период от време, но най-важното е, пак казвам, с инфраструктурата, там се справихме. Започнахме сега, голямата ми мечта беше да почнем изграждането на тези физкултурни салони. 8, нали, за първите 8 вече имаме сключени договори, довършват се поръчките за останалите 19. Тази година ще имаме 27 проекта, които следващите 6 месеца ще бъдат завършени. Точно нека кажем, това са гимназии, към които да бъдат изградени модерни, големи, хубави. Това са физкултурни салони, като ги приключим, ще видите за какъв стандарт говоря. За качествено, различно спортно съоръжение, което отговаря на съоръженията в Англия, в Штатите, нали, на този стандарт. При минимални изисквания, примерно за малките изискванията за физкултурен салон, залегнали в критериите на Министерството на здравеопазването са 250-300 квадрата, максималният е 500. Ние правиме малкия ни салон за по-малките училища, ще бъде 550 квадрата, големия отива игрище с размер на 20 на 40 метра, където ще може да се играе хандбал, футзал, нали, където ще могат да се провеждат и дори професионални срещи в тези спортове. Така че това е съвсем, по съвсем друг начин се подходи. Нали, и се надявам искрено тая програма да продължи следващата година, да продължим и нали, да правителството да продължи да отпуска от централния бюджет средства, за да продължим за изграждането. Да, не се окаже проблем като по по-малките общини, населените места. Това пак, за съжаление, се връщам към тази програма за селските райони, да не се окаже проблем за училищата да ги поддържат. Защото голямата сграда и големия физкултурен салон, той си става малка зала реално. Не, те си имат бюджет от Министерство на образованието, има там смисъл, достатъчно пари. Смисъл, няма да има драма с поддръжката на база. Няма да има проблем, те не е предмет на ангажимент на общините от Министерство на образованието. Да, има на самото училище си, на самото училище. Да ги поддържат тези салони. Общините ги давам като лош пример, тези, които се избързаха да правят големи проекти. Ще могат да бъдат ползвани, примерно за училища, които имат над, мисля, че бяха 800 ученика, са големите салоните, ще могат да бъдат ползвани като спортни зали за практикуване на професионален спорт, нали, така в извън. Аз имам, за съжаление, ти казвам едно време смешни случаи, защото тук в 93-то директор е Стоян Тончев, много активен човек беше и ние имахме силни училищни отбори. Баскетболни отбор, 3-4 човека тренирахме баскетбол, другите играеха много добре, ама стрит баскет. Но не са влизали в зала. И смисъл, изведнъж като влезаха в универсиада, бяха градското първенство, ни беше там, ние редовно с втора английски с строителния техникум се избивахме, те бяха най-силните отбори. И тези неща, като влезаха в универсиада, то няма нищо общо с нищо. Коша стърчи на конструкция, няма стълб отдолу, под него празно, паркета друг, хапат маратонките, огромна зала, отгоре ти викат някакви трибуните, ти ги виждаш тия, които бяха стрип баскета, че първите няколко минути не знаят къде се намират. Съвсем друго усещането, като влезеш в зала. Казваме, че тук се работи. Нали? Там формулата е, формулата е ясна за базите, за инфраструктурата. Нали, премиер има позитивно отношение към спорта. Спортен човек е, никога не ни е спирал, осигурява средства. Виждаме, че неговите правителства имат корено различно отношение към спорта и към изграждане на спортната инфраструктура. Категорично. Категорично. Така, това е едната част. Втората част, финансирането. Години наред парите отиваха в спортните федерации, а не в клубовете. Клубовете са недофинансирани. Те са най-
хронично недофинансираната част от спортната система. Една част от тях получават пари, примерно около 900 000 клуба се финансират от държавата и от общините, т.е. имат от две места, от където да получават финансиране, да. Другите са само от общините, трети разчитат на особено акционерните дружества, те не могат да бъдат финансирани от държавата и от общините, трябва да получават средства само единствено от частния сектор. Нали, аз смятам, че беше голяма глупост футболните клубове да ги направим акционерни дружества, защото даде повод на държавата официално да абдикира от футбола. И когато един лев не си дал в този най-популярен спорт, който се практикува от близо 70 000 души, няма как да очакваш, че той ще се намира в друго състояние, по-различно от това, което се намира в... Вие помагате много с базите, но там нататък управлението на клубовете, какво така, може да направите? Започнахме да даваме пари и за детските школи. Примерно от 5 години има програма, нали, в която събираме всички млади футболисти на България, които са в елитните ни отбори, на лагери. Там даде възможност на националните селекционери наистина да видят реалното състояние какво е на футболистите. И на тая база вече да се изработи една наистина сериозна програма за реформи в детско-юношеския футбол. Защото ако там не се пипне, ако държавата не влезе в детско-юношеския футбол така да даде мощно финансово рамо, няма как да очакваме някакви други промени да има. Другото, което казвам, че е революционно. За първи път тази година дигнахме с 30% бюджета на спортните клуба. Те са години наред получават от порядъка на 5-6 милиона финансиране, което се разпределя между 900 000 клуба, което е крайно недостатъчно, особено за колективните спортове, волейбол, баскетбол, там издръжката е съвсем различна. Тази година дигнахме с 30% парите, в момента те получават тези средства, за следващата година сме осигурили в бюджета на Министерство, залегнали още 6 милиона и половина, допълнително финансиране спортните клубове. Тоест, ако някой е получавал през тази година 10 000 лева, ще получи 20 000 лева. Да. Като желанието и намеренията ни на нашия екип е в следващия управленски мандат, който ще реализираме, бюджетите да се вдигат още. Нали, това се дължи на промените, които се извършиха с закона за хазарта и дадаха възможност на българския спортен тотализатор да избяга от задушаващата хватка на частните оператори, от нелоялната конкуренция, която през последните години го беше затворила в мъртва хватка, и тези пари, които те отделяха за бюджета за министерството, бяха крайно недостатъчни. Ще успеят ли да си върнат позициите? Защото те позициите вече си ги върнаха и отиват нагоре. Аз от следващата година очаквам вече оборотите, които традиционно са били през последните години около 156 милиона лева, да стигнат цифрата от 400 милиона, което ни дава възможност, тъй като имаме различни отчисления при различните видове игри, да. Прогнозата ни за следващата година да имаме допълнително от порядъка на между 20 и 25 милиона лева, допълнително към за спорт, този бюджет, за който в момента е залегнал, да. С който ние ще разполагаме примерно през втората половина на годината, нали, като част от тези средства, нашето намерение е да бъдат инвестирани в спортните клубове, защото там е най-голямата язва, най-малките, да. И там трябва да се дават пари, за да може треньорите да бъдат платени, да имат интерес да работят, нали, да се увеличава броя на децата, нали, с които се занимават, да имат възможност да провеждат лагери, да си плащат найемите за съоръженията и така нататък. Защото там, ако не помогнем спортните клубове, значи работата е наполовина свършена. И основно парите ще вървят към увеличаване на финансиране на спортните клубове и разширяване и увеличаване мащаба на инвестициите в спортната инфраструктура. Защото наясно сме, че колкото и пари да даваме, те потребностите ще се увеличават и ще стават по-големи. В басейните сме изостанали, с стадионите направихме много, но трябва да се правят нови стадиони. Дали, в момента сме направили изключително много инвестиции, подготвяме за леката атлетика да се изграждат нови писти, направиха се зали за закрито. Той е най-евтиният достъпен спорт за всички млади хора. Преди месец на Диана Бат на кортовете треньора ни по лека атлетика Ванко дойде и се заговори с някакъв човек отвънка, запознани, и се оказа, че господина, не запомних името, съжалявам, е треньор по скокове във вода, който реално от септември до май
живее и работи в чужбина, тъй като тук няма нито един закрит басейн за скокове във вода. Нито един. Там също в басейните също нашето намерение е да ги определиме като приоритетни за инвестиране през следващия мандат. Скъпо съоръжение, да. Не е комерциално. Помниш, червено знае каква мъка беше, това никой не му излизаше сметката да го вземе много да го стопани. Много трудно е общините, да речем, има програми, където може да стеглят и кредити, нали, на ниско лихвени, за да го може да се изградят добре, ама, после и държавата да ги изгради. Поддръжката един закрит басейн отива към между 2 и 4 милиона, зависимост от размера на съоръжението. Отоплението, химията е да, смърт. Малко общини могат да си го позволят. Така че там трябва много внимателно да се подходи при избора на места, където да бъдат басейни, но плуването е фундаментален спорт. Според мен лекарството как... тук единственото е да е част от някаква голяма база, която да изкарва пари от други пера и той просто разхода по басейна да не се усеща. Плуването няма как. Самостоятелно да не го виждам, като... защото е много скъпо съоръжение. Скъпо е съоръжението, вижте, има вече модерни технологии в света, ги комбинират зимни парзалки с плувен басейн, защото с един и същи разход за електроенергия, нали, за едното охлажда, другото затопля. И при един и същи разход за поддръжка, ти имаш две съоръжения. Ако комбинация с някаква голяма база, може да излезе сметка. Ще мислиме за следващия мандат, ще мислиме за басейните, приоритет са ни и те, но едно по едно, когато 25 години нищо не е правено, да тръгнеш да не можеш да запушиш всички дупки. Какво ще правите с това футбол, министър Кралев? Футбола? Хората всеки път, като вижте, има националния отбор матч, не искам футбола, да ти казвам има, после какво се случва в социалните мрежи, ти също четеш там. Няколко критични момента. Какво ще правите за това футбол? Единия вече го засегнахме. Това е работа в детско-юношеския футбол. Децата добре. Децата добре. Въпросът е, че според мен и според повечето хора, като странични наблюдатели, само да кажа, децата добре. Родителите готини, активни, карат ги децата на тренировки, екипи, такси, отбори, кипи едно детско първенство. Аз имам приятели, които имат деца в детското първенство. Положението там е супер интересно, децата добре. 15-16 години общо взето добре. И в един момент идва време да влиза в мъжете. Пристига, както казва култовия Венци Стефанов, някой сепуко, бамбуко и мапуко. Влиза титуляр, момчето постои на пейката 2-3 години и види, че си губи времето. Аз не съм съгласен много с тази констатация. Ще кажа защо. Защото много сериозно се налага напоследък като мислене, че се изсипват на килограм чужденци, за да може. Вижте, по принцип, хората, които се за техническия директор да изкара някой лев от трансфера. Ако има президент да дава пари добре, като има няма, такива търсим... случаи, но не винаги са така. Ще дам примера. Слушам. Ще дам примери, нали много. Значи не може, когато ти да спреш, когато ни казваме, ние сме на това ниво, да не поканеш по-добри състезатели от твоите. Тоест, младите не трябва да бъдат допускани само, защото са млади, както казва мой приятел Илиян Илиев, който е тренер на Черно море. Ами те трябва да бъдат допускани, защото могат. Трябва да бъдат на тях. Те трябва да имат кой да се учат. Примерно, модела, който в Черно море го правят, един от най-успешните в България. Защо? Значи там казват, ние няма да се борим за медали, не се борим за шампионска титла, да даваме 50 милиона, 15 милиона, които ги нямаме, както се даваха до сега в големи грандове и така нататък. Те казват, ние даваме 4 милиона, нашето желание школата да върви, 4-5 деца да има местни варненчета, черноморци, и да има в мъжкия отбор. Да, и веднага се оценява. Те продаваха Мартин Минчев в Спарта, имат още трима, които са готови. Веднага да бъдат трансферирани. Всеки матч Черноморец започва трима или четирима чужденци максимум, трима или четирима юноши. Публиката го оценява, предполагам. Публиката го оценява, радват, юношите имат кого да си учат. Но юношата, той като се наложи, той вече ама, е равен вижда, на този. Ама вижда, че има шанс, като до 9 чужденци титулярите. Така, има други отбори, примерно тези имат, най-добре, дори един Лудогорец извървя една метаморфоза, нали, една еволюция, бих казал, от само изцяло чуш отбор, вече в момента има 4 българи, титуляри, имаме един футболист млад, нали, Доминик Янков, който съвсем спокойно може да е титулярва всеки един матч на националния отбор. Лудогорец не са типични пример, това... защото те казват, ние правим каквото си искаме и си гледаме добре, резултатите. Но имат ли там, резултати? Имат. Но и там, ето, имаме. Щяхте ли пример... да имаше отбор в Шампионска лига? Нямаше да имате. Не, не се бъркайте това. Или, който играе постоянно в Шампионска лига, Лига Европа, но имаме и млад футболист, който се е наложил и който играе там. И той вече наложи ли се в Лудогорец и вече си абсолютен титуляр в мъжкия отбор. Нали? Защото имаш готов футболист завършен. Както и да е, всеки отбор. Във всяко първенство има различни отбори. Виждаме, че и в големите първенства, нали, в висшата лига, примерно в Англия, има много чужденци, има си и местни, има такива, които по-скъпите отбори, да. Нали, но в едно първенство като нашето,
Те отбори, които се борят за проби в евротурнири, те могат да взимат повече чужденци и са намерили формулата. Другите, като Славия, Черноморе, Ботев, Локо Пловдив, нали, могат да, си, да направят баланс между чужденци и българи. Странен е случай с Бероя, който нали, има възможност да налага български футболисти, но и те работят изцяло с чужденци. Не мога да го разбера това нещо, защо не обърнат внимание към тяхната си школа, защото един град с много силни традиции, много големи български футболисти са произлезли от Стара Загора. И мисля, че там имат възможност да работят, но както и да. Тръгваме от главата. Първо, в футбола трябва да се променят много неща. Трябва да се променят мисленето, организацията, хората, които работят в тази система. Нали? Трябват млади хора с модерно мислене, хора, които са минали през големия футбол, хора, добри менеджери. Аз лично не съм убеден, че трябва президент на футболния клуб да търсим само сред футболисти. Има много добри хора, менеджери с бекграунд като адвокати, като юристи, като менеджери, които могат да бъдат успешни ръководители в футбол. Най-важно е да се изкоренят няколко порока. Там пак казвам, много търпението нашето е малко. Значи ние всеки иска резултат веднага. Станеш президент на даден отбор, искат и веднага растеш. Ма то растежа не става с младите хора. Трябва да се търси баланс, да има стимул за изграждане на школите. Държавата има идея как да подпомогне, пак казвам, за финансиране на школите. Имаме план, който да предполага и справедливост при финансирането и железен контрол, нали, да не се злоупотребява със средства. Като че ли и този тренд нали, почна да се обръща вече, по-скоро търсят стабилност, а не на секундата. Нали, това е нещо при избора на ново ръководство на футболния съюз. Разбира се, ще седнем, ще говорим. Ние бяхме готови, премиера много пъти го е казвал. Имаме готовност за по-сериозно и мащабно финансиране на школите, само че някой от среща трябва да дойде с програма. Три години чакахме футболния съюз да напишат една програма и да дойдат. Нали, аз искам чужди специалисти да дойдат. Ами аз чувам, че има написана такава програма. Един месец преди Боби Михайлов да си поеде оставката, не съм виждал още до момента такава програма. Значи пак казвам, искаме нали, да дойдат чужди специалисти, една от добрите школи или примерно испанската, германската, имаме специалисти. Те идват, но на частни да, начала, да дойдат, защото... Да направят програма, която ние да одобриме вече да бъде защитена и да тръгне да се финансира. Преди няколко години, не знам дали ти е попаднало, но тъй като мои близки се занимаваха тогава, бяха дошли Милан, бяха направили камп в България, избраха най-добрите деца от тук, после са направили в Италия, в тяхната база вече от цял свят най-добрите и българче стана най-добро да. На целия тези кампове, световен лагер тези на Милан. Тези кампове се правят с рекламна цел. На стадион, нали? Аз няма имам предвид по-различен модел. Нали? Няма лошо, да. Но докосването до ония футбол вече дава съвсем друга мотивация на децата. Какво ми казаха нашите треньори, които някои от тях в момента са старши треньори на юношеските отбори. От Гоце Делчев беше момчето. След като направихме тези подготвителни тела, тези лагери 4-5 години на всичките елитни млади футболисти. Обидам момчета и Бог да го прости Павката Панов, той първи напипа, защото той знаеше къде е проблема. Да. Каква е вашата оценка? Всички деца са минали през 4 години, за тези 4 години през вас. И те казват, вижте, имаме ние на техническо ниво сме добре, ние сме на надсредно европейското ниво, добре. Тактически сме горе-долу на средно европейско ниво. Физическата подготовка. От всичките тези стотици млади деца, които са минали през тях, имаме 2-4-5 момчета, които са на средно европейско ниво. Това е големия проблем. Нали, защото не се методиката, в която се работи. Системата не е правилна. Нали, натоварванията трябва да бъдат по по-друг начин. Те са съобразени виждаме, по възрасти, как виждаме къде е проблема. Толкова млади футболисти бяха трансферирани навън и в Италия, от Славия има верно, че по долните дивизии, но играят в италянство. Десподов, най-добрият футболист на България, не може да се наложи, защото ми физическата му подготовка не е на ниво да играе в италианската лига. Мартин Минчев от Черно море, най-конвертируемия млад футболист, 3 месеца го готвят в Славия Прага преди да почнат да го налагат. Аз знам какво прави, защото нали, поддържаме връзка, работят върху изграждане, структуриране на мускулатурата, укрепване на физика на мускулатура, подобряване на ТК. След като най-добрите ти футболисти спомниш си се нуждаят до изграждане и не могат да влезат да. Директно да играят в тези отбори, за какво говорим тогава? Значи системата не
преди, правилна, преди, години, преди години си спомням, още нямаше интернет. Не сме знаели толкова много, нали, за базата на Милан, с лабораториите спортните за Ювентус, за тези отбори. Ювентус с ЦСКА. И след мача, нали, абсолютно протоколно Раванели си схваля фанелката да даде там на някой, тъй като годяхме Раванели какво представя гол до кръста. Тук се бяха жестоко потиснали всички. Вижте го на какво прилича футболиста. И то това е нормалното, нашето не е. Те жестоко се потиснаха, да, просто като видяха на какво прилича, да, на каква степен е натрениран този, да, човек. Защото всички си мислят, нали, футболист, че там тича нещо по тревата. И второ, погрешното схващане, примерно, че в търсеше бърз резултат при децата. Имах колеги, сега да не споменавам името на отбора, казват, добре, нали, що моите отбори взимат медали във всички юношески гарнитури, обаче нямат нито един в мъжки отбор. Викам, защото ти даваш премии за медал. Когато даваш премии за медал на треньора, аз ще взема най-здравото дете. Да, в тази възраст физиката е определяща. Да. А има, от друга страна има едно дете, което е по-грацилно, по-слабичко, но знаеш, че той може, не го можеш да го развиеш. Има потенциал. От друга страна, другия, който е здрав, висок, добре сложен, знаеш, че и след 5 години той ще играе същото, което играе в момента. Но ти слагаш този, който няма перспектива да се развие, за да спечелиш медала в момента. Да. Когато почнеш да налагаш, да даваш премии за футболист, влязъл в мъжки отбор, тогава ще имаш футболисти в мъжки отбор, защото тогава тренерите ще развиват тези деца, които имат талант, а не имат момента са в оптимално физическо състояние, което да ти подсигури победата в конкретен матч или в конкретно първенство. Медала няма никакво значение в тази хора възраст. Се оплакват, че и връзкарство има, че родители, че... Добре, аз не, стигам, не искам да влеза в тая посока, според защото... Според мен това са ефикусури, които трябва да си ги израснем, то с времето ще си това ги израснем. Това е за всеки тренер, за всеки клуб е отделно. И другия голям проблем, който го има. И казваме, трябва да се смени ръководство, защото нови хора с нови виждания да изработят програма. Българското съдийство в момента е стигнало дъното си. Може да коментираме, всеки матч мога да седна да го коментирам. Абсолютно всеки матч с съдии, с хора коментирам. Не може да се управлява по този начин. Не може да се допуска по този начин съдиите да бъдат ръководени и те да ръководят матчовете по този начин, по който го ръководят. Няма матч без скандал. Няма кръг без скандал и през фрапантни грешки на съдиите. Аз искрено се надявам, че едно нещо, което започна ниско преди една ниво година... Или, ниско ниво едно... или външни интереси? Ами и двете неща ги има. И двете неща ги има. Ако е добър съдяща, то се има... вижда на къде бута нещата. Аз се надявам, нещата, че има едно е добър... разследване, което почна преди една година за дейността на съдийската комисия при предния председател. Аз се надявам, че в края на краища то ще приключи по някакъв начин, защото те е безобразие, което бяха вършени по времето на последните на двама председатели на съдийската комисия. Това нещо не се е случило много години. Знаете, че аз съм бил 9 години президент на Черноморе. Имам близък поглед върху това, което се случва. Но такова ниско ниво на подготовка на съдиите. Такива, нали, до такова ниво не сме стигали никога. Аз мисля, и там трябва кардинални промени да се направят. Какви? Ими кардинални промени в съдийска комисия, в начина, по който се подготвят съдиите, в начина, по който се номинират международните ни съдии, кои хора да се развиват. При, нали, има тенденции един и същи съдия да свири на определени отбори. Нали? Има тенденции да се греши в едната посока. Ама да го слагаш този човек, да, нали, да свири на тези отбори. Или като сбърка, дайте шанс на тези момчета от бе групите, които са. Да. Той дори и да сбърка, знаеш, че няма да е ангажиран с някои от големите клубове. Сменяш последния момент. Ако само сбърка, деца казва, това ще са... се научи, но поне да не са поредица от умишлени грешки в едната посока, защото това дразни най-много. Там трябва да се наистина да се направят, нали, много сериозни промени, защото той е един порочен кръг, в който българското съдийство е така. Те си зависи най-много от затънало от много. Къде другаде ти трябват големи промени, за да можеш спокойно да кажеш, свършихме максимума за годините, с които се занимавах активно. Къде другаде има нужда от големи промени или по-скоро нещата вече започват да се канализират в посоката, в която трябва да бъдат, при съчетаването на това, което ти каза. Държавно финансиране с ограниченията от страна на Европейския съюз, но пък построено в годините назад, солиден
модел такъв, при който федерациите си чакат парите от държавата, клубовете и така. Засегнахме почти всички теми. Нали, според мен е ясно е къде какво трябва да се, да се направи, за да продължат нещата в правилната посока, някъде се сменят. На мен е голяма болка ми е това, че в липсата на, на науката в, в спорта. Има много наши критици, нали, които казват позиция къде е науката, нали, защо тя липсва, да, ама никой не успял да е... Науката да е като методология, като науката методология, като всичко, възстановяване, като препарати... възстановяване и така нататък. Да, ама това трябва самите треньори да го искат. Самите треньори трябва да са подготвени да ползват науката. Самите треньори трябва да са подготвени да четат това, което лекарите и специалистите ще им пишат. И те да го търсят. Защото аз мога да кажа, че ние през последните години направихме много да оборудваме нашия център в Дианабад, нали, който да дава... Лабораторията. Да, нали, да дава много точни анализи, функционални изследвания и така нататък. Безплатно за всички. Много малко федерации или клубове ги ползват. Много малко. Така че това е двустранно. От друга, от една страна ми е ясно, че трябва да повишим авторитета на, на специалистите по спортна медицина. Хора, които за здраве тренираме, си гледаме изследванията, нали, и показатели. Аз съм присъствал, нали, в хорил съм в така мозъчните тръстове на спорта в Китай, в Япония, държави, където имат под 20 професори психолози, които се занимават с елитните спортисти. Няма да се уморя да повтарям, че големия проблем, който го имаме, е много талантливи хора, които не могат да се реализират заради чисто психологически проблеми. И първо, нашите треньори не са научени да ползват такива специалисти. Второ, самите спортисти не ги търсят. А там има цели щабове, има хора, които наистина работят в Aspire Academy, където е в, в Катар, която е може би най-добрата като инфраструктура, казваме специалисти, структура за подготовка на млади атлети. Там имаше 12 психолога, които работят с децата. Всичките изключително така, с високи научни степени. Ига Швьонтък, която ги преби на Ролан Гарос сега, голямата изненада от Полша, тя каза с психоложката ми. Защото те питаха какво се промени, или как така избухна изведнъж, тя вика психоложката. Да, хора, които тестват, там се тестват постоянно кръвните показатели, за да видят какво състояние организма, дали е нетрениран, дали трябва да бъде постоянно, на всяка тренировка. Ми сме далеч от това. Не, че не може да си го позволим финансово, може. А вие сте го направили, има го, не може, се ползва. Но не се ползва. И като ми кажат, къде е науката в спорта ми? Има я науката, ма не я ползвате. И това е един процес. Къде е науката, нали, спорта по отношение на допинг контрола? Знаеш, големия скептицизъм по отношение на тази тема, че всички се зоват, хващат, които си преценят, най-големите не ги закачат. Серена Уилямс с 20 разрешени препарата от Лада да си ползва легално. Къде остана целият този разговор? Защото хората предпочитат да гледат максимални резултати, бидейки наясно, че най-вероятно чистия спорт остава един идеал. Не коментирам дали има или няма чист спорт. Тая тема винаги ще бъде повод, нали, за водене на изключително тежки дебати. В момента Лада е в много тежко състояние, в много тежка криза. Защото Америка се опита да кара много силен, сериозен политически момент в функционирането на лабораторията. И голяма степен успяха. Санкциите срещу Руската, нали, федерация. Ябълката на раздора се превърна този скандал с руската, с руската лаборатория, който продължава вече много години. Не искам да влизам сега в детайли кой е виновен, откъде се почна. Там в момента щатите заплащат спрат финансирането на На Лада. Това може да доведе до изключването пък на... Трябва да доведе до изключването на... И да излезе от организацията, изключването на на щатите от спортното движение, което, нали... Ясно е, че не може... Вече за олимпийски вид, за този непървенца, много тежки в момента са отношенията, защото натиска за санкционирането на Русия от страна американците е много голям. Разбира се, имаше много... тежки прегрешения от страна на
ръководителите. Това ще да питам, има ли основания? На допинг лабораторията има, разбира се. Нали, докладите, които бяха, които минаха, нали, показват това нещо, че там проблема е, че не че са взимали допинг. Значи това е система организирана от държавата. Това е за прикриване на взимането точно, на допинг. Това е разликата, която не за откриване, хора, а за прикриване. Да, много малко хора разбират, нали, защо, примерно, в отношението между руските атлети и останалите. Защото, примерно, в щатите има много хора също взимат допинг, но държавата ги преследва и ги хваща. А в този случай, за който говорим, там има доказана система за прикриване на държавата. Тук е най-спорният въпрос е защо трябва чистите атлети да страдат. И примерно единия подход, който е на американците, всички ги слагаме под общ знаменател, банваме Русия, тя не може да участва, което не е правилно според мен. И аз там съм оставил точно тая позиция, като част от борда на Световната антидопингова агенция, че трябва да се санкционират. Ако има руски спортисти, които са си чисти и си дават виновните. Чисти проби, какъв е проблем? Не трябва да забранява спорта, да изключва цяла една държава, цяла една нация от това, защото най-малкото не е коректно, не е ферплей. Както не е ферплей да участваш в игрите стимулиран в състезанията, така не е ферплей, независимите, чистите атлетите да ги наказваш. Как обясняваш на човек, който не е толкова вътре в нещата, колкото си ти до някаква степен и аз, неща като, пак казвам, списъка с позволените медикаменти на Серина, съчетан с начина, по който тя изглежда, норвежките ски бегачи, дето всичките са астматици, въобще тия неща как ги обясняваш? Веднага ще кажа, има при нашите атлети, има и непознаване как, на това как функционира системата, имаме случай, пак няма да споменавам атлети, където те взимат субстанция, за да се лекуват, наистина имат нужда да вземат това лекарство, доказано болни, но те не си пускат документите, за да получат разрешение от антидопинговата организация. Да, да, да. И съответно след това биват санкционирани. А докато примерно, ако говорим за Уилямс, този тип атлети са изключително подготвени, грамотни, за всяко лекарство се иска разрешение. Аз нека... не казвам дали възможно. За мен е най-скандалният случай. Проблема е, че някой от тях открито си влизат така. В този много правилен американски шаблон, перформанс дръг. Т.е. лекарства, които влияят позитивно на представяне. За мен е най-скандалният случай. Иначе опеква се, нещата писал е, разрешили се и какво да и се сърдиме. Най-скандалният случай в момента е с норвежките атлети. За зимните олимпийски игри. Това го казах също като се върнах от последните игри. Някои колеги журналисти не ме разбраха, дори ме иронизираха как е възможно да предизвикам такъв скандал. Не, аз съм го поставил на борда на Лада това нещо. Няма скандал. Нормално астматиците в една държава са между 5 и 8%. Е, не може в Норвегия 100% от всички техни атлети, мъже, жени, юноши, девойки да са астматици. И един камион да пристига с лекарства за астма. Покусила ги отдали. Няма такава. Ясно е, че тук има манипулация нали, с даване на лекарства, с разрешителни за лекарства за терапевтична употреба. Какви лекарства взимат за астма? Такива, ако влияят на белите дробове и на отварянето на дихателство. Влада на борт на директорите, почнаха да ми обясняват, че не стоят така точно нещата, но отказват и те да влезат да разгледат този случай. За мен следващия път, като се събереме, пак ще го повдигна въпрос. Аз няма да се умра, защото това е един типичен пример за несправедливост и за скандално даване на разрешителни за терапевтична употреба. С норвежките азматици. Това кара хората да са скептични към чистия спорт въобще и да кажат, там са по-добре, всички давайте ски да бегачи, биатлонисти, да всичко, което е от Норвегия пристига така. А от друга страна, тяхната епидемия, министърка беше нали, кандидат до последно да оглави борда да стане президент на ЛАДА срещу полския министър, който в момента е президент на организацията. Нека кажем, последно, ти си в ЛАДА. Тя не може да ми отговори на този въпрос също. Нали? Дайте един от въпросите, които аз имах към нея по време на дебат, отговорете ми какво се случва с тая астма. Нали? Защото аз като лекар съм безкрайно изненадан от нали, статистиката е нарушена. Между 5 и 8% министър си и лекар и си борда на ЛАДА е много трудно да нали, ти се продава. Както и да е, нека да кажеш две думи за България. Ние далеч не сме от страните, които са грешници в тая посока. Нали? Като изключваме големите скандали с дигането на тежести, които епизодично се появяват, нали? Но там през годините там имаме сериозни традиции, може би сме най-уличавания
отбор през годините в дигането на тежести, но там мога да кажа, че нещата са се поуправили. По принцип, от 11-та година насам, нали, случаите са увеличени за спортисти с допинг са изключително малко. Средно са между 5 най-ниско 2014-та и 17 през 2012-та. Това е далеч не е много, от които много малка част от тях са национални състезатели. Двама, трима годишно. Което показва, че в професионалния спорт, нали, там сме си свършили работа, контролът е много сериозен, там е много трудно, можеш да избегнеш от системата Адамс, която има в Лада, нали, там всеки един спортист трябва всеки ден да попълва данни къде се намира, защото при три пропуснати, 4 години следва санкция. Нали, така. Проблема при нас е с аматьорите и с нетренираните спортисти. Има много забелязваме тенденция юноши, които взимат недотренирани, взимат забранени субстанции, за да подобрят резултатите си. Хора, които нямат някакво значение, не са дори в елитните, не са дори в топ 3 от конкретна дисциплина спорт, да. Или спорт. Взимат аматьори, които там вече много по-трудно може да се упражни профилактиката, иначе контрола го има, защото се тестват състезателите, но профилактиката е трудна. Има един фрапиращ случай от преди няколко месеца в бодибилдинга. Имаме за тази година, примерно, имаме 11 проби, 4 от тях са от бодибилдинга. Един състезател беше хванат с 14 забранени субстанции. 14. Бодибилдинг. Ето, някой би казал само 14 или нещо. 14. Това е за бодибилдинг. Друг с 9 и двамата с по 3. Нали, където това са, само да кажа, анаболни агенти, хормонални модулатори. Не можеш да взимаш 3 анабола едновременно. Не можеш, виж, че можеш. Дали, очевидно. Очевидно. Тук се къса малко нишката, защото с момчил си говорихме миналата седмица Милев и той това каза, че състезателният бодибилдинг страда, понеже федерациите са тия, които до едно ниво трябва да подготвят състезатели по бодибилдинг, а той казва, то в аматьорските има допинг контрол. Ти как да отидеш на Олимпия, нали, да ти не можеш да направиш това тяло и да минеш през резултатите на допинг контрола. Олимпия с професионалисти, там са официално освободени от допинг контрол. Но вика, ситото на федерациите долу и това, че спорт аматьорски има допинг контрол, вика, бодибилдър добър, не може да стане, няма какво да се лъжи. Там също просто е друго ниво. Има и коментари, нали, професионалните лиги в щатите също знаем, че там, нали, допинг контрол. Така си реши, те си професионалисти, той си решава сам. Ние тук говорим за спорта като спорт, нали, значи или забранява за всички, или не може да има изключения, нали, в случай. Като тръгнаха дините има да го приготвят за Барселона, викам тия хора какво ще правят там. Защото изглеждаха изключително интересно целият Dream Team, ако си спомниш, какви чудовища бяха. Викам тия зверове, са като отидат в Барселона на допинг контрол, как се оправят, ама явно са успяли 3-4 месеца преди това да минат на такъв режим, че да не гръмнат. Ами тогава всяка година се затягат нещата. Нали? Сега няма нищо общо с това, което е било в Барселона тогава. Мерките са изключително жестоки, има нови... Има ли шанс сега професионалист от такъв спорт да се яви на аматьорска олимпиада? Много хора не могат да си обяснят защо. В момента, като се отварят втори проби 10 години по-късно, примерно са тигрите в Лондон, проби, които тогава са били смятани за чисти, сега се оказват положителни. Апаратурата, не, че тогава са били прикривани. Не. Да. Тогава апаратите са били по-малко чувствителни. Сега има много по-чувствителни апарати, да, които вече откриват следи от забранените субстанции. Така, примерно, случая с Бен Джонсън, когато се спомнеш, когато го хванаха, тогава прилагат се в действие за първи път нова технология, нова машина, за която лекарите му не са знаели. Преди това не е светъл. Тестване преди това била изчистен. Да. Нали, когато го дават вече на новата машина, т.е. ако той беше се чистил с 3 дена по-рано, може би щеше да даде... Пак нямаше да го засикат. Пак нямаше да го засикат. Но тъй като те не са подготвени за новата машина... И за новата като човек, който вече... е навътре и в Лада, и пак казвам и доктор и спортен министър, другата голяма опорна точка по отношение на забранените вещества е, че всъщност става въпрос за едно непрестанно надхитряне,
Вие вкарвате някакви молекули в списъка, частните лаборатории измислят нови, попипнат я малко, добавят още нещо, тя не свети на теста, след време я засечете. Не, да, аз не мисля, че върви на хитряне непрестанно между лабораториите, водещите и ЛАДА. Има, да се пипне малко, да, молекулата, за да не е нещо, което го има в списъка. Има нови, постоянно излизат нови препарати, но те са пак на базата на едни и същи химически формули. Стероида е разновидност на тестостеронна база. Да, някаква ти имаш някакво хормона важна. То не се променя. Да, тестостерон. Да, променя се, променя се технологията за за отчитане на това дали си ползвал препаратите. Както казвам, измислят се по-прецизни машини, които хващат вече и най-малките следи от препарати. Да. Това е революционното. И ти, най-малките следи има от препарати, които ги има в списъка. Ако си измисля някаква нова молекула, ти докато ми я хванеш и докато видиш атлети, които дърпат напред по-добре от другите и да разбереш защо, това отнема някакво време. Аз нови препарати ме съмнява, че се измислят качествено нови с друга генерична формула. Окей. Дали, така че основната битка е в периода, в който се чисти спортиста. Дали, едната машина, едната апаратура хваща един период, другата това е съвсем различен. Там, надхитрянето между треньора и лекаря и вас говоря ЛАДА. Нали? Да. Кога спира, кога почва цикли, но, чистене в, и така. В момента е много трудно. Нали? Пак казваме, че всеки момент, всеки един спортист трябва да може да бъде проверен. А т.е. дори прозорците за чистене са сведени до минимум. Разбира се, има такива случаи публични, като при Тамаша Ян, който сега предстои да бъде разследван за такива злоупотреби. Дори штангите са заплашени. Штангите взимане на лиценза. Да, за изключване срещу олимпийски игри, където той съвсем съзнателно дава прозорци на определени нации, в които няма да им праща проверяващи допинг полицаи. Да могат да направят цикъл с химия, да качи резултат. Да, да могат да да ползва в тренировъчния цикъл стероид. Твоето отношение, да, личното, какво е към така наречените перформанс дръгс, тъй като в последните години общественото възприятие много се промени под натиска на културата и на анти-ейджинг технологиите, старанието човек по-дълго да се запази активен, добре изглеждаш и така нататък. Неща, които преди години се възприемаха за зоб и за химия, вече се възприемат като част от благородно и окей, нали, възприеманата антиейджинг терапия. Един растежен хормон, един тестостерон. Е, растежният хормон, те са щатите, нали, за спорта. В спорта, да, но в щатите по отношение на хормон реплейсмент терапия заради антиейджинга, тези препарати вече са добре прияти от общественото хормон мнение. Твоето лично мнение? Хормон като на растежа никога не бих ползвал, защото хормона на растежа, той нали, какво прави той? Той предизвиква растеж на всички клетки. Ако имаш ракови клетки, те ще растат по-бързо от останалите. Тоест, ако имаш риск да развиеш рак, с хормон на растеж, ти ще го развиеш. Тоест, рисково е за здравето. Ако говорим за спорта, тук най-важното е фейрплея. Нали? Всички спортисти, концепцията, че трябва да бъдат поставени при равни условия. Или да бъде забранено тотално, или да бъде разрешено от там нататък. Всеки да прави каквото си. Както в професионалните лиги в САЩ. Това е фейрплея. Това са нещата. Там нататък, ако говорим за здравето на хората, аз не смятам, съм категорично против необходимостта за хора-любители да ползват такива субстанции, защото са вредни за здравето. Всяка няма лекарства и отрови, има дози. Казваме лекарите, има дози. Всяко нещо антиейджинг казва ниски дози с терапевтична цел за регенериране, да си поддържиш жизнените функции. Това е разликата между грешките. Така че в ниски дози, когато са свързани с здравето на човек, разбира се, те са медикаменти преди всичко, които са изобретени. На първо място все пак са лекарства. Да, са изобретени, за да подпомагат, нали, организма. Но нека кажем след определена възраст и когато започнат дефицит. И да не се злоупотребява, да не се взимат големи дози. Разликата е в дозата. Дозата. Е, да. Той от 20 аспирина най-вероятно. Пак ще потеглиш. Оптимист ли си? Оптимист съм и това ме крепи да не спирам да се боря, да изпълнявам целите, задачите си. Нали, никога, нали, не си позволявам да изпитвам колебания. Никога. В личен план? Също. Аз съм много взискателен не само към
околните, с които работи, но и към себе си. Не ти ли пречи понякога, че помагаш, попадаш в всеобщите етикети на политиците, управляващите, уния, там, дето само аз крадат, корумпираните. Не ги приемам нещата. Приемаш лично ли ги лично? Аз, не, не ги приемам лично. От време време и мен се ме запилвали, ама аз не се припознавам и не се и обиждам. Под една или друга форма с политика се занимавам 40 години. Бил съм във всякакви конфигурации, форми. Нали, правил съм кампании, бил съм в ролята на човек, който съветва политици, организирали сме процеси предизборни в много държави. В Сърбия ме биха, арестуваха ме, като сваляхме Милошевич. Нали? Цял живот съм бил антикомунист и няма да спра да изповядвам тая дясната политика и идеология, защото знам каква беше разликата тогава, виждам каква е разликата сега и съм убеден, че въпреки всички перипетии, България се развива по правилен начин. Ние сами не можем да оценим колко много е направено през последните 30 години за промяна в държавата. Етикетите не ме плашат. Единствено ме боли някой път, когато има несправедливи коментари и оценки. Нали? Но те към мене ги няма. Нали? Опонентите ми единственото нещо, което успяха да измислят за 6 години, е, че съм с наднормално тегло. Без да им идва на акъл, че нали, наистина е по-важно министъра какви качества има, нали, какъв му е капацитета, за работа, дали е честен, дали е полезен за хората, какъв му е интелекта, това е важно за един министър. Аз моят дан за спорта съм си го дал. Аз също съм с набор на тегло, смисъл, ако е подсъдно. Имам си, нали, рекорд. Арлотис на номерно тегло. Имам си рекорд на 20 км. Скалата е на номерно тегло. Да. Кажи си този рекорд. Стои си 34 години вече. 20 км, нали, на 20 км, час 6-15 минути. Още мъжете не могат да бягат, колкото аз съм бягал като юноше. Така че 20 км? 20 км, час 6-15. Писта. Асфалт, шосе. Шосе? Да, това беше първият шампионат официален на България за това официалната дисциплина. Най-големият парадокс, който е, това, че... Това, ако е полумаратон, ще е 1.09 някъде. 3 минути 18 10, секунди, да, още. 1.10. Най-големият парадокс с този случай е, че тогава... На 20 бях в казармата. Час 19. Да. Най-големият парадокс тогава беше, че това е реално беше пето време в света. Само, че не ме пратиха да участвам на световното първенство. Въпреки, че тогава в ранглистата, която излезе накрая в Дурското списание Атлетика, беше очевидно, че резултатът е... Нали, беше официален признат? Пети, да. Ами... Защо не те пратиха? Не ме пратиха, защото държавният шампионат се проведе 2 месеца след световното първенство. Календар. Интелектуалци. И преди това, въпреки че имах покрит норматив реално за световното първенство на Стипъл Чейс, не ме пратиха, защото бях болен една седмица, не можах държавният шампионат последния кръг да се представя добре и въпреки, че имам покрит норматив и трябваше да отида на Стипъл Чейс реално, не ме пратиха, а просто трябваше да проведа 20 км преди световното първенство, за да си покрия норматива. Да, може да си вземеш норматива. Бях в феноменална форма, защото бях по 6500 км въртях годишно. Треньора ми Динко Ганчев от Нова Загора, да е жив и здрав, изключителен работохолик, най-добрите ни маратонци, той ги е създава. Бяхме изключителна група. Ние от тогава от 30 души отбор, половината бяха в различните национални къде гарнитури. Къде се случва цялото това нещо? Варна? Рекорда е в Дупница, беше държавният шампионат. Два месеца след... Във Варна тренирах. Тогава се бяха събрали много добри бегачи от Дупница, от Варна, от Нова Загора да тренират в тая група, защото... Да. Нали, в атлетиката в дългите бягания изключително е важно да имаш силни партньори, с които водиш тренировките. Да. Не, пейсмейкери, важно си помагаме. Да, темпо, помагаме да, си по време на тренировката. Да. И правихме, нали, зверски натоварване бях тогава. Зверски, то се отрази върху резултатите. Нали? Но, както и да е, тръгнахме от там, че единствената критика към мен е над нормалното тегло. Ще я преживеем, аз не я приемам. Лично, защото дълбоко вярвам, че работата... Моята работа един ден ще се оцени, като не съм на този пост, ще се оцени през тези обекти, за които говорихме, че сме реконструили тези реформи, които сме направили. Манекени, да. Къде, така, теглото да. Се, дали то варира. Нали?
Първо си варира, това че... е лично решение на всеки един човек, а особено при тебе като човек, който е спортист и познава достатъчно добре устройството на човешкото тяло и такова, аз си уверен, че това си е лично решение. Не, тема. Проблема ми основния, че не мога в момента да се занимавам с тези спортове, които искам заради травмата в коляното. Така, доста сериозна лекарска грешка ми обърка операцията в коляното и не мога да възстановя. Да, няколко пъти оперирано. Сега как си? И трудно е, пак продължава да събира, нали, вода, понякога кръв, нали, трудно е. Преди да премина към активни спортни занимания, трябва да съм го правил, нали, на 100%. На 100%, защото иначе това създава допълнително травмиране, допълнително увреждане, така че тегото ще го редуцираме по други начин. Варна, как я виждаш? Ти си човек с особена прекрасен роля във Варна. Прекрасен град. 2013-та имаше... Прекрасен град, много се разви, много особен град, защото там барометрите, нали, как се оценяват българските политици. Нали? Няма шанс да успееш на национално ниво, ако не си успял във Варна. Нали? Това мога да кажа. Хората са наистина много, много чувствителни. Виж историята на града през вековете, ще видиш, че там са по-особени хората. Хващат много бързо манипулаторите, популистите и гласуват реално за тези, които могат да свършат работа, да работят, да допринесат нещо добро и за града, и за страната. Така че, както и някой, ако се изчерпи, много бързо приключват нещата с него и го задраскват. Нали? Грешките не се прощават от една страна, а от друга страна пък хората са наистина изключително интересни. Та е един от градовете по време на комунизма, който беше вратата на България към западната цивилизация, вратата към свободата, заради туризма, заради моряците. И затова казвам, че там хората са от така друга мая имат. Нали? Не бяха пострадали толкова Манталитетно ощетение. Да. Да, толкова пътуваш, да, като вижда свят. Така че града е прекрасен. Нали? Липсвам я за това лятото. При първа възможност се опитам да прекарам колкото се може време. Повече време там, за съжаление, в момента възможностите са силно лимитирани, защото трябва да обикалям с цялата страна, да ходя там, където има нужда за срещи с клубове, с спортна инфраструктура. Виждате, че навсякъде. Свиква ли се този начин на живота? Аз по мен съм много режимли и домошар и за мен това с непрестанното пътуване убийствено. Свиква ли се? За мен е страхотно, защото аз съм свикнал на по-чедър. Нали? Не ме товари по никакъв начин. Обичаш. Да. Еми, пожелавам ти възможно по комфортен начин да се развие ситуацията и да управляваш толкова време, колкото ти е приятно и за колкото имаш енергия. Докато съм полезен. Сметка. Вече в един момент нататък, като спреш да си полезен, трябва да знаеш за полезност би трябвало винаги да се водиш, а не това просто да се прави нещо по енерция, защото енерцията винаги почва си личи. При теб почва има енергия и това също си личи. Надявам се най-основните проблеми да намерят своето решение. Хубавото е, че имате подкрепата и най-хубавото е, че като че ли твоето министерство е едно от тези, в които си личи, че хората знаят какво правят. Успях да променя според мен чиновническия менталитет. Личи си, че знаете какво правите. 80% от хората бяха сменени в министерството. Искам да видя тия шаблони, че колко си рейтингов министър, че си от най-рейтинговите министри. Остави ги тези неща, те са времени. Важно е, че има усещане, че знаете какво правите. Променихме много неща. Млади хора, можещи, знаещи. Като дойдох в министерството от 187 души персонал, 4 знаеха английски език. Сам. Не искам, ще спра до тук. Нали? В момента процента е в над 50%. Едно от министерствата, в което има най-много международна дейност, то има най-много след външно министерство. Презумпция след външно, сигурно, вие сте най... Да, но това не е осъзнато от предните министри. Никой не е търсил такова качество на екипа си, което аз търсих. И, нали, мисля, че корено нещата са променени. Духът е различен в това министерство. Млад дух, амбициозни хора, работливи, с чувство за справедливост. И това е екипа, който се надявам да остане и да продължи да се изпълнява задълженията. Да, но си предаде и надолу по федерации по клубове, но си мисля, че в крайна сметка всички трябва да сме оптимисти, а и реално и това, което ти каза,
твърде много се направи, е хубаво време на време да поглеждаме назад. Да влизат, стават по мен, виждате, ето дам един пример с волейбола, влезе млад човек, млад президент, с огромна енергия и любогане, веднага се усеща. Веднага се усеща. Вятъра на промяната. Ще си ги израснем и тия неща. Успех! Мерси.